Вие вкъщи обичате ли да правите питки, мекички? О, това е едно от най-големите ни забавления с децата. Супер, това е много хубаво, а понеже техническия камък е с антибактериални свойства, можете направо на него да си правите питките, да си правите мекиците, така че можете да се забавлявате. Това е страхотно. Ето защо използваме технически камък в лаборатории. Да, това е едно от местата, които определено предпочитат да бъде технически камък. Точно така. И в крайна сметка най-много се доближаваме до естественото и природата. Ти много го използваш и в заведения. Кажи ни нещо и за това. Да. Знам, че имаш и награда. Можеш да споделиш и за нея. Така е. Имам награда. Първо място барен динър. Камъка може да бъде акцент. Освен страхотните свойства, които има техническия камък, възможността и декорите му позволяват една страхотна декорация. Да не говориме вече за обработките, които позволява, за класически декантове, които съм използвала. Нали, това е един предпочитан материал за всяко заведение. За всяко заведение. Там също използва черен камък. Черен камък, да, много прилича на този. Прилича, да, но за заведения е съвсем различно. Точно нали? Така. Да, предава друг по-луксозен вид на самото заведение. Затова сложихме и там обработката да е гланцова и покритието, финиша да е гланцово, за да имаме максимален блясък и ефект на материала. Така. Прекрасно заведение. Поздравления, страхотен проект.